Иисусовата молитва, молитвата на ума и сърцето. Господи, Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грешния. Иисусовата молитва е толкова мощна, поради това, че е кратка и лесна за наизустяване. Тя е позната и като умна молитва, поради това, че можем да си я преповтаряме многократно на ум. В православната традиция тя заема особено място, като път към вътрешно очистване, смирение и съединение с Бога. В нея се съдържа цялото Евангелие в обобщен вид. Тя съединява изповядването на Господ Иисус Христос като Син Божий, признаване на нуждата от помилване поради осъзнаване на греховността и надеждата в Божията воля, води до смирение и осъзнаване на истинската позиция на човека спрямо Бога. Исусовата молитва е молитва на сърцето. Целта е не само устно, но и постоянно в ума си да си повтаряме тази молитва, за да заживеем в непрекъснато осъзнаване за Божията любов, благодат и милост в живота ни. Тя изразява нашето искрено покаяние, но без да бъдем въведени в отчаяние, но до надежда в Божията милост и снисходителност към нас. Чрез Исусовата молитва ние се обучаваме да не се осланяме на собствените си възможности, да не съдим ближния, но да се оставим на Божията воля и милост. Тези три предпоставки са начало към изцеляване на тревожността и депресията. Чрез повтаряне на ум или глас, с Исусовата молитва очистваме умът си от суетни помисли. Оставаме по-внимателни спрямо внушения и бесовски нападения. Очистваме се и от страстите. Исусовата молитва е нашата лична среща с Господа. Вяра, че не сме сами, но Бог е винаги с нас. Осъзнаване на греховността ни, но въпреки това обнадежденост в Божията милост. Иисусовата молитва е едно от най-мощните духовни оръжия в православната традиция срещу нападенията на нечисти сили. Това се дължи както на нейното съдържание, така и на начина, по който тя действа на човешката душа. Силата на тази молитва се състои в името Господне, Господи Иисусе Христе, Сине Божий. А това е страшно за бесовете. 70-те ученици се върнаха с радост и казаха: Господи, в Твое име и бесовете се покоряват нам. Светите отци казват, че нечистите духове не могат да пребивават там, където умът е съсредоточен в Бога чрез тази молитва, защото нечистите сили влияят чрез мисли на отчаяние, страх, гняв, похот, гордост, внушения, които изглеждат собствени, но всъщност са чужди. Демоните ни вменяват гордост. Поради това, чрез Исусовата молитва ние изразяваме смирение и съзнаване на нашата слаба и зависима от Бога природа. Помилуй мен грешния. Така побеждаваме лукавите помисли и страха. Смирението е непобедима защита, понеже злото не може да се загнезди в сърце, което е изпълнено с упование в Бога и дълбоко смирение пред Бог. Свети Антоний Велики казва, че кръстният знак и името на Исуса Христа прогонва демоните. Свети Йоан Касиян и свети Григорий Синаид описват как молитвата разсича нападенията. Свети Паисий Светогорец казва, че когато се молиш с Исусовата молитва, бесовете бягат, защото не могат да издържат на Божията светлина.